Страхът е естествена човешка реакция. Но българина има много велики поговорки, една от тях е «Уплашен кон не тегли». Речието на България си имало и ще си остане, няма къде да ходи, тъй като нашата култура, която не е важно да я датираме, защото ранното възраждане е почнало и после това, че е спряло, е неприятната история, но тракийската култура си остава нещо, което много хора не завиждат и много европейци се интересуват повече от нея, от които ние самите българи се интересуваме. Аз се учудих от едни австрийци, трима братя, собственици на един керамичен завод. Единият от тях заместник министър на външните работи и почна да ми говори неща, които аз се учудих, че не знам за България. Паметник Левски, защото и при нас има паметник на Левски, на самия върх, там, дето се спускаме от Гълъбец. Тук наблизо е мемориалния комплекс паметник Васил Левски. Както минахме покрай паметника Васил Левски и човек си спомни това име, което е свято за всеки българин, разбира, че той не е на едно място, а той е навсякъде. Той е бил в нашите читанки едно време, в Брейла, и когато бил най-зле, пак пеел. Това бил Левски. И сега отново Левски стои тук и ни гледа, сега ще го видите след малко на завоя, а този паметник е пътят на Левски, защото Левски е спал много пъти в Мирково, мястото, където в момента сме тръгнали да видим какво правят хората днес. Ние мислим, че сме в криза. В криза е нашето мислене. Защото, аз съм казал винаги един пример. Моята баба ми е говорила за Балканските войни, за Първата световна война. Майка ми е говорила за Втората световна война и баща ми участник във Втората световна война. И те са оцеляли. Майка ми с една дръглива крава е орала нивите на Мирково, за да има какво да ядат. Ние днес сме малко уядени и повече искаме, отколкото даваме. Кризата означава да се вземем в ръце, да се обединим, защото кризата ще си отиде, но нашите мозъци не трябва да бъдат отровени, те трябва да бъдат освежени, пречистени и с нов подход, и с нови действия. В района на Мирково има три църкви с златни кубета. Едната е църквата, в която аз съм кръстен, Свети Димитър, в самото село. Втората е Свети Георги в Елаците, където дядо ми имаше нива точно до него и сега е църквата в Елаците. А третата ще ми видите след малко. Константин и Елена, едно параклище на Таушаница, Таушан Тепе. Това е стара планина, която вселява младежки дух на всички. Така казано стара, понеже думата стара не е много така подходяща. И аз съм винаги казвал, че човек се ражда млад, живее млад и умира млад. Човек се ражда стар, живее стар и умира стар.
Стара планина по-хубаво се нарича Балкан, както си е истинското име от всички. И Балкана ражда герои, които герои са се раждали, раждат се и ще се раждат утре. И ще бъдат достойните герои на България. Дойде белотата да махне мърсотията, защото така се беше нагнездила навсякъде, че и дойде време да преосмислим нещата, но затворени няма да се случи. А природата и красотата пречистват човека и му дават нови насоки да мисли неща, когато никога преди това не ги е помислял. Първо, дали това е криза на производството и затварянето на фабриката, или това е криза на нашите мозъци и на нашето отношение към нещата, които трябва да изпълняваме в живота, и това предизвикателство, което е дошло, трябва да мислим за затваряне. Не, не затваряме фабриката, напротив, мобилизираме се, изпълняваме всички указания, които са дадени от професионалистите и хората, които разбират от нещата, които трябва да бъдат свършени, ние ги свършваме и работим още по-добре и с още по-голяма енергия, защото живота продължава. Нормално във всички хора се усеща напрежението, но истината е, че хората в нашия завод искат да работят. Но за съжаление, канцеларските чиновници в държавата, която може да се каже нашата родина, вместо да ни помагат, ни пречат. Ние не искаме да ни помагат. Ние не искаме, искаме да не ни пречат. И това нещо се случва по един много особен начин. Откакто фабриката е започнала 1993 година да функционира, до сега нас са ни поставили в условията на неравностойно положение спрямо другите заводи в България. И поне сме в район, в който има злато, мед. Концесията, която са ни дали, е на базата на индустриални минерали, полускъпоценни и скъпоценни камъни. И концесионната такса е такава, каквато е за индустриални минерали, полускъпоценни и скъпоценни камъни. Ние добиваме глина. Един тон опакована глина като палет е 82 лева, а един тон мед е 8200 долара. И това ни поставя в един път неравностойно положение, тъй като колегите в бранша строителна керамика, които правим тухли, плащат 3,5 пъти по-малка концесионна такса. И тези кабинетни чиновници, пълни бюрократи, не искат да разберат, че за да съществува българското производство, то трябва да бъде не подкрепено, но да не му се пречи. И да бъде приравнен нашия завод с всички останали отрасъла, да направи договора по законите на държавата, които съществуват в момента, а не това, което е било. И старите клаузи, още в общинската концесия, която е отпаднала, да станат така, че да се приведат в съответствие с настоящото законодателство. А хората имат желание да работят и работят и ще работят. Искат да докажат, че ние сме един завод, който е израсъл от малкото цехче в Мирково
и сега е втория по големина завод България. Но на фона на цяла България от 68 завода са останали 4 и вноса е задушил тотално българското производство. Какво трябва да правим? Да се съгласим ли с чиновниците или не? Това е проблема в момента в държавата. А коронавируса ние трябва да го преборим. И трябва да го преборим само с едно. Взаимно дисциплина, отговорност и всичките изисквания 100% спазване и безкомпромисно, за да не може той да ни победи, а ние да го победим. И утре пак да бъдем ние, а него да го няма. Днешния ден ние плащаме заплати. Откакто съществува фирмата 93-та година, до сега няма закъснение на аванс или заплата за работниците. Имало е случай да съм взимал пари на заем, за да се плащат тези неща, но те са плащани. Днешния ден аз вземах малък заем в банката и изплатихме не само заплатите, а и по 100 лева допълнително на човек. Как си? Здрасти, добре. Ти доказва, че можеш да работиш при нас. И аз ти предлагам да не се занимаваш с тези неща, които в момента, ами да си се върнеш при нас. Благодаря за предложението. И да знаеш едно. Всички хора са готови, дисциплинирани, стегнати. Ти си показал, че си дисциплинирано момче. Променяме нещата в завода. Аз почвам да ръководя в момента цялостно поддръжката на завода. И както до сега завода е бил и ще бъде, ти ще бъдеш един от хората утре и ще се гордееш, че работиш в този завод. Благодаря. Хората вярват, обаче трябва да им кажеш истината и да ги гледаш в очите. И него го подлъгаха. Отиде без осигуровки, всеки ден транспорт, без сигурност, без безплатна храна. И какво правим? Строим или разрушаваме държавата? Уважаеми колеги, първо, добре дошли на това извънредно събрание, което се провежда в един период, в който COVID-19 иска да ни постави на колене. Какво се изисква от нас? Трябва да отпаднат историите с фалшивите болнични листа. Трябва да отпаднат историите с самоотлъчките. Трябва да отпаднат историите с лъжливата информация за различни повреди. Искам честно и искрено да си говорим и да се гледаме в очите. И който говори за някой друг, запомнете. Идва при мен с този, срещу който говори. Ако говори за някой, без да е при мен, този, срещу който говори, езика навънка, пирона, люд, червен пипер, да го видя кое е. Ви днес ще получите заплата. Освен това, независимо от всичко, днес в банката вземах допълнително кредит, който всеки от вас ще получи различно като бонус според работните дни, но всички, които имат пълни работни дни, по 100 лева повече. Може да си платиме на държавата такси или каквото и да е друго, но вие ще си получите заплата. Държавата ще чака. Това искам да покажа, да заявя името си, труда си и уважението към труда на хората. Защото няма труд, няма блага. А както е тръгнало, тази държава ще бъде купена. Това лято ние ще направим така, че ще произвеждаме поне с 30-40% повече, който сме го правили. Защо е това? За да живеем по-добре. Няма да затваряме, ще работим и ще продължим, защото живота, пак повтарям, продължава.
няма да се подадем на страха. Ще се подадем ли на страха? Не! Ще се подадем ли на страха? Не! Ще се подадем ли на страха? Не! Ще победим ли? Да! Ще победим ли? Да! Всички хора вярват, че коронавируса ще си отиде, но завода в Мирково, най-автоматизирания завод в района, с 3 робота и с 4 манипулатора последно поколение, ще остане да работи, тъй като има глина за 100 години. Само чиновниците от кабинетите на София трябва да преосмислят защо задават въпроси, какво е финансовото състояние на фирмата, а не задават въпрос колко е кредита на Гьоров. Гьоров има 2 милиона и половина евро кредит, обслужва го, работи и ще работи. Но подкупи няма да дава. Естествено е, че тези въпроси с финансовото състояние не се задават директно. Ясни са пътищата, подставени лица. По-хубаво и по-добре е човек да се хване да работи честно и да си изкара прехраната, отколкото да накара един колектив, втория по големина в България за производство на тухли, да го постави на колене. Това няма да се случи. Искам да ви кажа, че това, което вие имате като проблеми, икономически го има всеки и всяка фирма. Но нашата фирма нема пари, които са дошли с куфърчета, пари, които са дошли от наркотици и проституция, пари, които са откраднати, пари от кредит. Този кредит, който има фирмата, а той не е малък, се обслужва трудно. В момента нашия кредитор ни е дал кредит на доверие да не плащаме кредита. И аз ви моля и ви благодаря за това още предварително. Да работим честно и съвестно, за да можем утрешния ден, след 2-3 месеца, да започнем да си плащаме нормално кредита. И вие да може си плащате вашите кредити и не само да ги плащате, и да останат останали пари във вас, да живеем по-добре. И аз съм сигурен в това. Това може да стане само с нашето разбирателство. Сега ще воюваме с коронавируса, а след това, като го преборим, ще воюваме с бюрокрацията и непрофесионализма, и да не казвам друго какво, в българската администрация.